Има тишини, които не са празни. Има земя, която диша. И когато чух какво е погребано, осъзнах, че някои мъртви не искат почивка, те искат компания. Този разказ се задълбочава в чист психологически ужас. История, базирана на мистерии и легенди от Разградския регион. Гледайте до края. Абонирайте се за следващия български ужас. Разград се събуждаше тежко, когато мъглата слизаше от горния лес и пълзеше между надгробните плочи. В този час улиците още не чуваха човешка стъпка. Само вятърът, който раздвижваше пластмасовите цветя по старите гробове и носеше мирис на влажна земя и ръждясал метал. Тук, на края на гробишния парк, мъж се движеше като сянка, едър, прегърбен, с лице, изсечено от години мълчание. Наричаха го ковача на тишината, но истинското му име почти никой не помнеше. За хората той беше просто гробаря. Той започваше работа винаги преди първата молитва, преди петлите, преди света да отвори очи. Лопатата му се забиваше в почвата без шум, сякаш земята сама се разтваряше пред него. Понякога селото казваше, че мъртвите го чакат, че той не копае гробове, а врати, през които душите минават. Но тази утрин въздухът беше неподвижен, гъст, със странно трептене, което караше кожата да се свива. Гробарят знаеше кога земята е неспокойна. И днес беше така. Той спря до най-стария парцел, където кръстовете се накланяха като счупени пръсти и където едно дървено ангелче с счупено крило наблюдаваше с празни очи. Там, между две плочи, лежеше малка купчина пръст, сякаш някой я беше оставил набързо. Гробарят се приближи и коленичи. Пръста беше свежа, прясна и много плитка. Сърцето му удари веднъж, силно като чук върху ковчеже. Той прокара пръсти и ги усети да потъват по-лесно, отколкото трябва. Пръста беше топла. Спря. Тишината не беше празна. Тя беше напрегната като мехур пред спукване. И тогава той го чу. Не звук, а стон, почти вътрешен, като тънко издишване на дете, задържано между страх и болка. Той замръзна. Вятърът не го беше донесъл. Това идваше отдолу. Лопатата падна сама. Ръцете му започнаха да разравят бавно, внимателно, пръст върху пръст, като човек, който се страхува, че ще разбуди нещо, което не трябва да бъде будено. И после тя се показа. Късче плат, бледо синьо, детско, с избродирана малка снежинка във ъгъла. Очите му се разшириха. Снежинка. Това беше знакът на сиропиталището до градския мост. Децата там имаха такива одеялца. Всяко едно. Дъхът му се накъса. Под пръстите земята трепна. И тогава, съвсем ясно, чу тихо почукване отвътре. Равномерно. Слабо. Но човешко. Като миниатюрни юмручета. Удрящи в капак. Чук. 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 Гробарят отдръпна ръцете си. Сякаш беше докоснал жарава. Около него надгробните камъни изглеждаха по-високи. Сенките по-дълги. Той се изправи, но коленете му трепереха. Въздухът изведнъж се сгъсти, като че ли нещо огромно и невидимо беше застанало зад гърба му и дишаше в тила му. И тогава осъзна. Това не беше първият малък гроб. Последните месеци земята често беше неспокойна. Понякога беше чувал нещо. Усещал трептене. Но винаги си казваше, че е въображение. Че земята говори по свой начин. Че мъртвите имат своите шепоти. Но това не беше мъртво. Детският стон се повтори, този път по-силен, дрезгав, отчаян. Гробарят протегна ръка, механично, като човек, който не управлява вече тялото си, и докосна пръста отново. Тя се надигна леко отвътре, като гърдите на дете, което търси въздух. Той се наведе да копае. И точно в този момент зад себе си чу още един звук. Не от земята. От гората. Хриптене. И стъпки. Леки. Множествени. Като малки крачета, които се движеха синхронно към него. И тишината, която ги следваше, беше по-страшна от стъпките. Краят на първи блок. Зората още не беше разкъсала мъглата, а въздухът сякаш тежеше с чуждо присъствие. Гробарят се обърна рязко, лопатата още влажна от пръст, катранено студена в ръката му, но стъпките вече бяха спрели. Гората стоеше неподвижна, тъмна и дълбока. Само една лента мъгла се влачеше към гробището, сякаш я дърпаше нещо невидимо. Подуха лек вятър.
но той не носеше живот. Носеше миризма на старо, на изоставено, на влажни стени и на измити ръце, които някога са държали малки тела. Тогава, между дърветата, проблесна движение, ниски силуети, крехки, но не детски. Очертанията им бяха сгърчени, сякаш телата не принадлежаха на костите вътре. Гробарят ги видя само секунда, но това беше достатъчно. Дребни фигури, с глави, които не стояха правилно, наклонени под неестествен ъгъл. Нещо като лице се показа от тъмното, без изражение, с вгледани към него очи, прекалено широки, прекалено черни, без блясък. И после изчезнаха. Нито шум, нито тичане. Просто ги нямаше. Гробарят знаеше това усещане. Онова древно, животинско предупреждение, че нещо, което не трябва да съществува, го наблюдава. Пота се стичаше по гърба му, а студ пронизваше костите му. Той си пое въздух, но гърдите му не се изпълниха напълно. Сякаш около него нямаше достатъчно въздух за двама. И тогава от земята се чу слаб, задавен вик. Сълзи почнаха да пълнят очите на гробаря, не от страх, а от онази ужасна безпомощност, която разяжда отвътре, когато животът под земята се бори да остане живот. Пръста пулсираше. Там долу имаше дете, или нещо, което беше дете, и това не можеше да чака. Той започна да рови по-бързо, като обезумял. Всеки слой, който отместваше, беше като удар в собствения му гръден кош. Когато пръстите му докоснаха дървото на малък ковчег, той изтръпна. Дървото беше топло и вибрираше. Чук, чук, чук. Този път по-силно, по-спешно. Спри! Гласът не беше силен. Не беше нечовешки. Беше детски. Но не идваше от ковчега. Гробарят замръзна. Гърлото му се затвори. Погледът му се дръпна към тъмнината зад него. Там, на ръба на дърветата, стоеше силует на дете. Ниско, слабичко, с големи очи, които не премигваха. Стоеше неподвижно, без дъх, без живот в позата. И в ръката си държеше нещо. Мъничко, бяло, плюшено мече, изцапано скал. Но детето, това не беше лице. Това беше маска от кожа. Тънка, опъната, като пергамент върху череп. Устните бяха разтягани в тънка линия, а под тях зъби, дребни, но твърде равни, като наредени. И без звук устата се отвори. Спри! Гробарят издиша и се хвърли към ковчега, удряйки капака с длан. Забрави всичко. Сенките, студените очи, шепота на гората. Там имаше дете. Истинско дете. Трябваше да диша. Трябваше да живее. Пръстите му напипаха ключалка, малка, ръждясала. Той изстена, дърпайки я, но тя не мърдаше. Тогава удари с лопатата. Дървото изпука. Втори удар. Трети. С всяко удряне звукът отвътре се променяше. Първо почукване, после удар, после нещо като дращене. Словното хлипащо гласче се върна, този път по-ясно, от самата земя, като че ли идваше отдолу и от всякъде едновременно. Не ги отваряй. Той не слушаше. Не можеше. Тялото му се движеше само, водено от някакво отчаяно чувство за вина. Вина, която не принадлежеше на един ден, а на години, десетилетия, поколения. Капакът поддаде. Той го дръпна рязко и в същия миг въздухът около него се сви, сякаш земята си поедъх. Тъмнина се разлява в вътрешността, плътна като мазен дим. И вътре очи. Огромни, мокри, разширени, не детски. Прекалено дълбоки, прекалено празни. Очите го гледаха и мигнаха. Бавно. В следващата секунда малки ръце се стрелнаха нагоре, но не като ръце на уплашено дете, а като инстинкт на хищник. Пръстите се обвиха около китката му, ледени, сухи, с ногти, които не трябваше да са там. Гробарят изкрещя. Теглеха го. Малките пръсти впиваха ногти в кожата му. От ковчега се надигна звук, който не беше плач. Беше нещо между хрип и ръмжене, но много ниско, неестествено, дълбоко за толкова малко тяло. Той се опита да се отдръпне, но хватката се стегна. И тогава усети друго. Допир върху рамото му. Тих, нежен, детска ръка, но студена като пръста на труп, изваден от река. Той се вцепени. Зад него нещо дишаше без звук, само с натиск, като безтелесно присъствие, което се залепя по кожата ти, без да я докосва.
Твърде късно е. Шепотът беше до ухото му. Детски. Но вече не звучеше човешки. Беше кух, като глас, преминал през празна кост. Гробарят извика и дръпна рязко ръката си. Ноктите разкъсаха кожата му. Кръвта се смеси с черната пръст. Той отскочи назад, падна, лопатата се търкулна. Земята около ковчега започна да вибрира, сякаш някой чукаше отвътре. Не само едно дете, много. Ритници. Удари. Пръста се размърда, разтресе, като че ли няколко малки тела се въртяха в тясно пространство, опитвайки се да се измъкнат, да излязат, да дишат. А гората дишаше с тях. И тогава всички удари спряха. Внезапно. Тишина. Тежка. Задушаваща. А после тихо. Почти мелодично. Остави ни под земята. Гробарят се надигна. Гърдите му се свиваха. Виждаше как мъглата се събира около ковчега като ръце, които не искаха да пуснат. Децата, каквото и да бяха, не желаеха светлина. Не желаеха въздух. Те принадлежаха тук. Но някой ги беше поставил там живи. И той знаеше кой. Стъпките от гората се върнаха. Този път по-ясно. Тялото му се стегна. Изправи се. И видя силует, човешки, но стар, прегърбен, държащ нещо дълго и тежко, като кирка. А мънички сенки се движеха около него, сякаш го следваха водени от тъмна нишка, която ги държеше между два свята. Гробарят заглъхна и само успя да прошепне: не може да си ти. Силуетът се приближаваше. И децата в земята едновременно задишаха отново. Нямаше време да мисли. Тялото му реагираше преди ума, първичен страх, какъвто човек усеща само когато стои на сантиметри от грях, който не може да изкупи. Гробарят трепереше, ръцете му покрити с засъхнала пръст и прясна кръв. Дълбоко в земята нещо викаше отново, не със звук, а с самата почва, която туптеше под краката му като огромно, болно сърце. Силуетът напредваше. Стъпки влачещи, тежки, сякаш старец носеше земя върху гърба си. И около него ниски сенки. Малки, леко наклонени, глави, които се завъртаха неестествено бързо, сякаш наблюдаваха света с счупени вратове. Гробарят се дръпна назад, ръката му опипа влажна трева, студът на сутринта се смеси с стар страх, който не беше негов, като че ли земята помнеше и му го връщаше. Ти ги остави. Гласът беше детски, но споделен от много гърла. Не беше шепот, беше издишване. Тежко, синхронно. От дълбоко място, където думите са заклещени между живот и разложение. Гробарят залитна. Коленете му боляха, дишането му секна. Високата трева шуеше, но нямаше вятър. Чудръскане. Първо далечно, после близо. Много близо. По земята до него, по камък, по метал. Нокти. Малки нокти, които търсят път. Не трябваше да ги чуваш, рече старият силует. Вече достатъчно близо, за да се види гнилата кожа под очите му, металните копчета на стар шинел, мръсотията под ногтите му. Беше старият гробар. Онзи преди него. Този, който всички мислеха, че е умрял. Дишаше тежко, но в гърдите му нямаше звук, само свистене, като въздух, преминаващ през счупена тръба. Те трябва да мълчат, прошепна старецът, за да остане селото чисто. Нещо дръпна ботуша на живия гробар. Внезапно, рязко. Малка ръка, но силна като железен капак на ковчег. Той се опита да се откъсне, но хватката се впи по-дълбоко, пръсти като студени куки се набиха в кожата му. Той се обърна, но нямаше дете. Само вдлъбнатина в пръста, прясна, влажна, сякаш малки колене и длани току-що са се опрели там. Те се връщат при теб, защото ти слушаш, прошепна старецът с глас на ръжда. Аз спрях да слушам отдавна. Сянка се покатери по рамото на живия гробар. Не тежеше, но усещането беше като ледена вода, която се влива в черепа. Той потрепери, зъбите му тракаха, а край очите му лицето започна да изтръпва. Малките гласове зашушукаха от косата му. Дишахме върху кълта, в тъмното, самичко, сама, самички. Ти не дойде, ти не слезе, ти ни остави. Гробарят изрева, не като човек, а като животно, притиснато въгъл. Хвана с пръсти въздуха пред себе си, сякаш можеше да сграбчи вината си и да я изтръгне, но въздухът беше платен, тежък, дишаше, преследваше го. Не,
Думите му се давеха. Гърлото му беше стеснено. Сякаш малка ръка стискаше трахеята му отвътре. Аз не знаех. Знаеше, прошепнаха гласовете. Видя, мълча, прие. Старият грубар пристъпи напред. Кожата по лицето му беше сбръчкана като изсъхнала глина, очите с празни кладенци без дъно. Земята не забравя, каза той. Ти можеш да изкопаеш гроб, но никога не можеш да заровиш истина. От пръста зад него изскочи малка ръка. После втора. После трета. Тънки пръсти, почернели, влажни. Те не излизаха, само се усукваха в повърхността, драскайки пръст, гробния камък, собствената си плът. Гробарят отстъпи, сърцето му биеше толкова силно, че ребрата му боляха. Сенките се сгъстиха. Децата не стояха на едно място. Пълзяха под земята, като тонове малки тела, движещи се като червеи под слой кал. Видяха се очи, разширени, влажни, без дъх. И един звук се издигна, пропит с болка и злоба, звук, който беше повече усещане, отколкото слух. Скрип, скрип, скрип. Ногти върху дърво, по капаци, по черепи. Гробарят надигна глава, гърлото му беше сухо като прах. Какво искате от мен? Тишина. После, да дойдеш при нас. И земята под краката му се пропука. Пръста под него не просто се пропука, тя се отвори като уста, която чака хапка. Гробарят се хвърли назад, ударът на тялото му върху земята изкара въздуха от дробовете му, но нямаше време за дъх. Почвата се местеше като жива, тежка маса, която дишаше, и от пукнатините излизаха тънки нишки мъгла, като дим от гниещо месо, което някой е опитал да изгори и не е успял. Назад! Изсъска старият гробар. Но това не беше предупреждение, беше заповед. Глас, който не очакваше неподчинение, защото вече не вярваше, че живите имат право на избор. Живият гробар посегна към лопатата. Пръстите му я стиснаха отчаяно, сякаш това парче метал можеше да го защити от всичко онова, което се изливаше от земята. Шепоти, парченца гласове, дъхове, които не стигаха до бял свят. Дръжката беше студена и той се вкопчи в нея, докато устните му трепереха, а очите му следяха всяко движение в мъглата. Тогава го чу отново. Дишане. Но не едно, не две, много. Толкова много, че въздухът сякаш трепереше от тежестта на детски гърди, които никога не трябваше да се движат отново. Звуците се издигаха едновременно. Хрипове, задавяне, задъхване. Малки гласове, които едва се помнеха човешки. Шепнеха имена, несвързани думи, изречения като от забравени молитви. Вишни, помни ни, ти обеща. Крайниците на живия гробар се разтрепериха. Не помнеше да е обещавал. Не на никого. Не така. Но чувството, като че ли имаше нещо, което е заровил дълбоко не само под земята, а в собствената си памет. Старият гробар вдигна лампата, която държеше, и слабата светлина се разля върху земята. В мъглата се откроиха малки отпечатъци, като следи от мокри детски стъпала, които водеха към открития ковчег. И още една линия отпечатъци, които водеха далеч от него, към гората. Тези следи не бяха свежи. Бяха сухи, прашни, сякаш много стъпки бяха минавали там отдавна. Твърде отдавна. Не трябваше да ровиш, каза старият гробар тихо. Тишината беше тяхната милост. Ти я прекъсна. Кой ги сложи там? Прошепна младият, като когато гласът е затворен някъде между гърдите и гърлото. Старецът не отговори веднага. Мъглата мина през него. Буквално. Като че ли тялото му не беше платно. Като че ли беше тук само по спомен. Разград пази своето, рече той накрая. И земята взема обратно това, което е било забравено. Мъничка ръка се показа от пукнатината. Бледа. Тънка. Не като мъртва, като ръка на дете, което е стискало въздух в тъмното твърде дълго. Пръстите трептяха, сякаш търсеха опора, не утеха. Гробарят се отдръпна с писък, какъвто мъж не би издал пред никого. Лопатата падна. Земята около ръката се затвори за миг. Стегна се като устни, които не искат да издават тайна. И после бавно се отвори отново. Този път излезе лице. Не цяло. Половин.
Очи, които блестяха като стъкло под пръст. Устни, разтворени, без звук. Косъмчета, полепнали по кал. Една буза, която още носеше следи от бебешка мекота, въпреки мрака на смъртта. И тогава тялото под земята извика без звук, но гробарят го чу в костите си, чу го в зъбите си, в стомаха си, в кръвта си, която изведнъж стана ледена. Той се хвърли назад и падна между две плочи. От едната страна име на дете, умряло преди години. От другата плоча, на която името беше изтрито. Камъкът беше надраскан, като че ли малки ногти бяха копали там отвътре. Старецът се приближи, дишането му свистеше като студ през счупен прозорец. «Ще дойдат за теб», каза той, както дойдоха за мен. «Аз не съм ги погребвал», извика живият. «Не с ръце», каза старият гробар, но с мълчание. Под него земята отново се раздвижи. Нещо го докосна поглезена. Меко, но студено и лепкаво, като малка устна, която се притиска в кожата. Той изкрещя. Този път нямаше вятър, който да отнесе звука. Гората го погълна. Гробовете го задържаха. И от някъде, много близо, детски глас прошепна. Твоят ред. Тишината след този шепот не беше просто мълчание. Тя беше присъда. Тя прилепна към кожата му, задуши дробовете му, влезе в ушите и остана там като натиск, който не можеше да бъде изтласкан. Гробарят се опита да се изправи, но кракът му не го слушаше. Глезенът бе студен, сякаш чужди пръсти все още го държаха. Той потръпна, защото усещането не се разсея. Противоположно се изкачи нагоре, като леден червей, който пълзи под кожата и следва пулса. Нещо се беше вкопчило в него. Не физически. По-дълбоко. Старецът, предишният гробар, не се движеше. Стоеше като паметник, като част от самата земя, която отказваше да се разложи. Очите му бяха празни, но не мъртви. Бяха будни. Будни с онзи вид будност, която идва след твърде дълго слушане на шепоти, които не принадлежат на живите. «Не бягай», каза той тихо. Земята е по-бърза. Изведнъж тревата около тях се отдели на две. Сякаш нещо лежеше под нея и протягаше гръб към повърхността. Мъглата се издигна като пара от рана. Един камък потрепна, съвсем леко, но достатъчно да кънти в костите му. Друг последва. И още един. Сякаш цялото гробище дишаше през камък и пръст. Гробарят хвана ръба на надгробната плоча, за да се изправи. Камъкът беше влажен и хлъзгав. И в миг, в който пръстите му се стегнаха около него, усети пулс. Слаб, но реален. Плочата биеше като сърце. Той отдръпна ръка, уплашен от допира като от пареща желязо. Въздухът се раздвижи, но не от вятър, а от движение под земята. Той чу звук, какъвто не трябваше да съществува. Малки зъби, които скърцаха. Не като за плач, като за чакане, като за гняв. Гърлото му се сви. Погледът му се впи в стареца. «Кажи ми, кои са те?» прошепна той, страхувайки се от отговора. Старецът не мигна. «Ти знаеш, всички знаем». «Не!» Гласът на младия гробар бе напукан като изсъхнала земя. Селото казваше: само слухове, само приказки. Слуховете са гробове без имена, отвърна старият. Селото не пази измислици. Селото пази тайни. И земята ги пази най-добре. Под краката им почвата отново се разтвори. Този път не като цепнатина, а като вдлъбнатина, която се разширяваше, сякаш нещо дълбоко дърпаше пръста надолу. Гробарят видя детско юмруче да се показва за миг. Не живо, но движещо се, като че ли някой беше запомнил какво е живот и го имитираше с счупена памет. «Спрете! Моля!» Гласът му беше мокър от страх. «Не съм виновен. Не съм...» Но думите му увиснаха, защото около него мъглата започна да приема форми. Ниски, крехки, глави наклонени на едната страна, очи широко отворени, като че ли последното нещо, което са видели, е било близо, твърде близо и е дошло отгоре. Гробарят усети удар в гърба си, слаб, но истински, като че ли малка длан го бутна. Обърна се рязко, но нямаше никого. Само малък отпечатък от стъпало в кълта. После втори, после трети. Те се появяваха един по един, като че ли някой крачеше около него,
но невидим за очите. Ти не ни чуваше тогава, прошепна глас от земята. А сега ни чуваш твърде ясно. Звук, тъп, влажен, излезе под плочата, като удар от вътрешната страна. После още един. Тогава целият камък потрепна и с него трепнаха всички камъни около. Гробището бръмчеше като кошер, пълен с гниещи гласове. Старецът приближи на сантиметър от него. Лицето му беше мирно. Ужасно мирно. Който заравя без молитва, каза той. Го чакат тези, които никой не оплака. Нещо хвана китката на младия гробар. Невидимо, но силно. Пръстите му изтръпнаха, кожата му изтина, вените му се свиха. Той изкрещя. Звукът се разби в мъглата и се върна като детски смях. Много гласчета, без хумор, без живот. И тогава, отдясно деа се чу тънко, дълбоко, неподражаемо човешко хленчене. Но не от земята, отзад, между редовете гробове. Гробарят се обърна бавно, с движението на човек, който знае, че вече няма какво да спаси, но още се надява на чудо. В мъглата стоеше фигура, малка, трепереща, дете, но това дете дишаше, живо. Очите му, огромни, мокри, ужасени, не бяха от онзи свят. То отвори уста, опита да говори. Но излезе само едно, тънко, разкъсано изречение. Те казаха, че бъда следващ. И зад него сенките се размърдаха. Фигурата в мъглата стоеше ниско, крехка, но когато гробарят мигна, тя вече нямаше очи, нямаше дъх, нямаше живот. Не беше дете. Беше спомен, изваян от страх и вина, като отпечатък останал върху въздуха от нещо, което някога е плакало и сега само повтаря формата на болката. То се разтвори в мъглата. Не тръгна, не изчезна. Просто престана да бъде отделно от тъмнината. Земята под краката му се надигна като вълна. Вкусна ръжда изпълни устата му. Пръста се движеше като дишане, което никога не е спирало. Гробарят падна на колене, ръцете му затънаха в мека кал, която сякаш се опитваше да го погълне, да стиска китките му като влажни, студени пръсти. Няма къде да идеш, прошепна старецът. Гласът му беше сух, като кост, стърчаща от пепел. Пътят напред и пътят назад, и двата са под земята. Шепот. От всички страни. Малки гласове, които се преплитаха, без начало и край. Чухме. Ти ни чу. Помниш? Сега, лежи. Гробарят стисна шепа пръст. Ноктите му се напълниха с кал и кръв. Не знаеше откъде е кръвта. От него или от земята. Дъхът му се скъса като въже, което държи последния звук на живот. Той вдигна глава и видя лицето на стареца отблизо. Твърде близо. Очите на стареца не гледаха него. Гледаха през него, към земята зад него, сякаш и там имаше още нещо, което трябва да бъде наблюдавано, задържано, защитено от светлина. Те не искат да си тръгваш, каза старецът. И не искат да те убият. Гробарят преглътна. Устата му беше суха, езикът лепнеше. Какво искат? Старецът се усмихна. Не човешка усмивка. Усмивка на човек, който е забравил какво е живо лице и се опитва да го имитира през спомен от чуждо тяло. Да лежиш при тях. През пръста се прокраднаха форми. Не ръце, не тела. Нещо между двете. Очертания на малки силуети, притиснати под земята, като че ли земята помнеше плътта, но не знаеше как да я върне същата. Мъглата се втечни, стана тежка, лепкава. Започна да се увива около глезените му, издигайки се към коленете, сякаш го одеяло от студ, което иска да го приспи под пръста. Гробарят се опита да се измъкне, но земята се надигна под него като сърце, което бие под плоча. «Не!» изхъхри той, гласът му разкъсан, чужд. «Тишина!» прошепнаха малките гласове. Тук диша само пръст. Плочите наоколо започнаха да се движат. Някои се накланяха, други се повдигаха, трети се разтваряха по шевовете. Беше като цялото гробище да се събуди, да разтвори устата си, да поиска да преглътне още една история. И отдолу. Не вик, не плач. Дишане. Синхронно. Многогласово. Вдъх. Издъх. Вдъх. Издъх. Земята под него дишаше като тяло, което никога не е почивало. Гробарят вдигна глава към небето. Сякаш там можеше да има изход. Но небето беше ниско,
Мъглата висеше като платно над ковчег. Нямаше въздух. Нямаше посока. Само тежест. Старецът се наведе към него и прошепна. Толкова тихо, че думите изглеждаха като мисли, които не са твои, но живеят в черепа ти. В разград земята не връща онова, което е получила. Почвата се сви около глезените му, после около прасците. Ледена хватка, изтегляща го надолу. Гробарят изви лице от ужас и видя до себе си малък камък, с следи от ногти, издрани по него. 4 линии. Дълбоки, болезнено човешки. Под него изникна тих стон, не вик, със сирена болка, която никога не бе изречена до край. Не, прошепна той, вече без глас. Но земята продължаваше да диша. И той започна да потъва. Той потъваше. Пръстта не беше кал, беше памет. Стигаше до коленете му, после до бедрата, като че ли земята го прегръщаше не с плът, а с вина. Дишането му се късаше, дробовете му търсеха въздух, но въздухът тук беше чужд, тежък, влажен, като издишан от устата на погребаните преди векове. Отдолу, не ръце, не ногти, а дъх. Студен, влажен, детски дъх, полепващ по кожата му като пепел, след изгоряла молитва. Не бягай! Шепот в ухото му, близък като сърцебиене, което не е негово. Ти знаеш къде свършва бягството. Пръстите му впиха в пръстта, но тя се разливаше като жива тъкан. Стичаше се през пръстите му, връщаше се обратно около него, сякаш го прибираше. Нямаше сила срещу земята, която бе научила името му. Старият гробар не се движеше. Сякаш наблюдаваше ритуал, който се повтаря поколения наред. Лицето му беше спокойна маска на човек, който отдавна е разбрал, че няма изход, когато земята реши да помни. Те не искат да те убият, рече старецът. Те искат да те имат. Тишина. После, звукът, който само погребани души могат да издадат. Вдишване, издишване, вдишване, издишване, но без дробове. Някой докосна тила му. Малък пръст, студен като камък. Нежен като въпрос, който разкъсва сърце. Не ни оставяй пак. Той извика, но звукът не излезе. Изгуби се в мъглата, в пръста, в чуждия въздух. Очите му се размазаха, зрението се сгъсти, като че ли гледаше през пръст, през години мълчание. И тогава видя. Не с зрение, с вина. Малки силуети, подредени в мрак. Не поглед, а спомен за поглед. Малки устни, шепнещи думи, които никое живо ухо не трябва да чува. Ръце сгънати като в сън, който никога не е свършил. Те не го дърпаха. Те го чакаха. Защото в разград мъртвите не искат покой. Те искат свидетел. Старецът се наведе към него, въздухът около него миришеше на стара пръст и тънка влага от гробовете, които никога не са успели да се затворят до край. Признай, прошепна той. Кажи го. Тогава земята ще реши. Сърцето му се блъскаше, очите му пареха, а земята го прегръщаше по-дълбоко, по-топло, по-тежко. И когато му остана само гласът, който вече не беше глас, той прошепна: аз ги чух и мълчах. Земята спря да се движи. Мъглата застина. Шепотът се сряза като нишка. И едно единствено детско не плач, не дума, прокара лед по гръбнака му. Тишина. А после невидимо чело се облегна на неговото. Топло. Малко. Уморено. Остани. Земята под него отново се отвори. Земята се разтвори под него не като пропадане, а като покана. Безкрайна, влажна, черна. Тялото му не падаше, а се спускаше. Бавно, плавно. Сякаш нещо го водеше нежно надолу, като ръка, която приспива дете. Въздухът стана тежък като мокро одеяло, мирисна влага и гнила памет се впи в дробовете му. Той не можеше да се движи. Не защото беше хванат, а защото се предаваше. Над него старият гробар стоеше като сенка, издължена от векове мълчание. Очите му изглеждаха празни, но в тях гореше тихо, тъмно разбиране. Без злоба, без състрадание, само знание. Мъглата се разнищи и от нея се показаха малки очертания. Не тела, не лица, а спомени за тела, спомени за лица.
Една малка глава наклонена настрани, две дланички вплетени една в друга, стъпки, които се появяваха и изчезваха, сякаш някой ги чертаеше и изтриваше едновременно. Те не го бързаха. Те го чакаха. Седни, прошепна тъмнината. Не като заповед, като предложение, което вече беше прието. Земята го обгърна по кръста, после по гърдите. Почвата не беше студена вече. Беше топла, като че ли някой диша вътре. Като кожа, като пулс. Дишащо живо мокро мълчание. В ушите му нещо зашепна. Думи неразличими, като детски песни, които никой жив не би трябвало да помни. Лягаме, тихо, мракът пази. Старият гробар се спусна на колене на ръба на отвора. Лицето му беше близо, толкова близо, че дъхът му миришеше на пръст и стар вятър. Те не са проклети, каза той тихо. Те са оставени. Сърцето на младия гробар се сви като юмрук. Думата оставени удари по-силно от всякакъв вик. Той не беше техният палач, но беше тяхното ехо. И в този свят това беше достатъчно. Пръстта стигна до раменете му. Ръцете му останаха над земята като два корена, които още се борят със светлината. Пръстите му трепереха. Той опита да ги мръдне, но те вече не му принадлежаха. Принадлежаха на земята, която ги прие. Те не искат мъст, прошепна старецът. Те искат да не са сами. Под кожата на младия гробар премина тръпка, бавна и неизбежна. Не страх. Разбиране. Малки сенки се приближиха. Не с крака, с тишина. Една се спря до лицето му, толкова близо, че можеше да усети зърнестата студенина на отсъствие. Нещо докосна слепоочието му, като детско чело, което търси място да се опре. Тук ли си? Гласът беше като въздишка, като мисъл, като сън на някой, който никога не се е събудил. Аз съм тук, прошепна той, и думите му пропаднаха в земята, както и тялото му. Земята го притегли още малко. Този път без съпротива. Той вече не се бореше. Борбата беше за живите. Той беше между. Изведнъж всичко замлъкна. Дишането спря. Мъглата застина като стъкло. Тишина като покров над ковчег. И тогава, от дълбоко, от самите корени на почвата, дойде звук. Не плач, не вик. Първи дъх. Като че ли нещо под земята се раждаше отново. Първият дъх под земята не беше звук, беше натиск. Тежест, която се разля по ребрата му като чуждо сърце, което топти вътре в неговото. Земята под него се разшири, сякаш корени се местеха, разтваряха почвата, за да освободят място. Не за тяло, а за спомен, който иска плът. Младият гробар почувства как пръстта около него пулсира. Не като материя, а като жива кожа. Тя не го стискаше. Тя го приемаше. Прегръщаше го, като че ли казваше «Най-сетне». Малки сенки се сгъстиха наоколо. Една от тях се протегна и докосна ключицата му. Леко, внимателно. Сякаш детска ръка пробваше дали той не е сън. От допира студ премина през нервите му, но под него имаше и друго. Нещо като нежност, но тежка, стара, като че ли идваше от гроб, който помни. Сега не си сам. Шепотът се преля като пара по тила му. Той затвори очи. Не защото се предаваше, а защото тежестта на земята върху миглите му беше топла. Почувства как под него тъмнината не е пустота. Тя е дом. И в нея има други. Не видя лицата им. Видя само движение. Малки силуети, които лежаха притиснати един до друг. Сякаш пазеха последната топлина на света. И после, вмиг има едно от тях се обърна към него. Не физически, а със самото внимание на отсъствието. Тишина. Бавен, дълбок вдъх. След това издъх, който не излизаше от уста, а от пръста. Старият гробар наблюдаваше отгоре, коленичил. Ръцете му висяха като мъртви клони. В очите му имаше умора, която не се среща у живите. Умора на човек, който погребва дълго, след като е престанал да диша. Повечето крещят, каза той. Ти прошепна. Младият гробар отвори очи. Кал и влага се стичаха по миглите му. Той не плачеше. Земята плачеше през него. Дишането му беше плитко. Сякаш дробовете му вече не бяха съвсем негови. Аз ги оставих, изрече той. И думите му паднаха в почвата като камъчета в бездънен кладенец. Старецът кимна.
И те помнят. Тогава нещо се промени. Пръстта под него не го дърпаше. Тя се приближаваше. Не той се потапяше, а земята се изкачваше около него, бавно, непрекъснато, като че ли светът се накланяше и той беше точката, към която всичко се стичаше. Малки форми се притиснаха към него отдолу. Не тежки, леки, почти невесели като въздух под пръст. Една глава, невидима, но неизбежна, се облегна на рамото му. Въздишка, топла. После втора, трета. Те не го влачеха към себе си. Те лягаха до него. И тогава той го осъзна. Истината, която беше по-страшна от всяко потъване. Те не искаха да го убият. Те не искаха да го плашат. Те не искаха да го наказват. Те го приемаха. Защото никой друг не беше дошъл за тях. Никога. Земята беше почнала да вибрира с ритъм. Ритъм на много малки дишания, които се сливат в едно. И гробарят почувства как дробовете му се напълват със студ, който не беше въздух. Беше пръст, беше памет, беше мир. Не тръгвай, прошепна тих глас, съвсем до ушната мида му. Ние още сме тук. Старият гробар се надигна. В погледа му имаше нещо като облегчение и нещо като завист. Той сложи сухата си ръка върху пръста до младия гробар и прошепна: ти вече им принадлежиш. Но в този миг земята електира. Една от сенките под него се раздвижи рязко. Главата му се удари в плочата отгоре. Всички шепоти замряха. Всички дишания спряха. И малък, напукан, детски глас, поясен от всичко досега, произнесе: той не е наш. И всичко започна да вибрира. Думите «той не е наш» пронизаха тъмнината като пирон, вбит в старо дърво. Земята, която го беше прегръщала, изведнъж се стегна. Не топла, а студена, злобна. Спомнила си нещо, което не иска да върне. Пръста около гърдите му вибрира. Сякаш 100 малки гърди дишаха в паника под земята. Не го искаха. Не защото беше невинен, а защото още беше жив. Сянката, облегната на рамото му, изчезна, сякаш се стопи. Нежността се смени с острота, като лед, който режеше през вените. Земята не го прегръщаше вече. Тя го избутваше. Отдолу се чу шепот, вече не като плач, а като съскане на корени, които се късат назад, назад, назад. Тялото му започна да се изтласква нагоре. Не леко, като че ли земята се опитваше да го изхвърли, както тялото изхвърля нещо, което не може да смели. Ребрата му изтрещяха от натиска. Гръбнакът му се огъна. Вкус на желязо запълни устата му. Старият гробар отстъпи една стъпка. Лицето му застинало, без дъх, без мигване. Не помагаше, не пречеше. Само гледаше наказание, което самият той някога е получил и никога не е избягал от него. Те те познаха, прошепна той, почти като утешителен тон, но без милост. Ти още слушаш. Живите, които слушат, не могат да лежат тук. Земята под младия гробар пулсира. Мъгла се издигна от цепнатините като пара от разкъсано тяло. Нещо под него изригна. Не звук, а натиск, който го изхвърли с такава сила, че той се удари в надгробен камък. Устата му се изпълни скал, дробовете му изпищяха. Тишината се прекъсна. Сякаш детските гласове се отдръпнаха наведнъж, потънаха надолу и в дълбините се чу нещо, което никога не трябваше да се чува. Взрив. Тих, но огромен, като сърце, което се пръска под земята. Той се изправи на колене. Светът трепереше. Въздухът беше тежък като дим от изгорен спомен. Очите му бяха замъглени, но той видя, ясно, отпечатъци от малки длани върху собствените си ръце. По кожата му, по ризата му, по пръстите му. Те се бяха държали за него. И после го бяха пуснали. Не съм ваш, прошепна той, гласът му разкъсан като сляпо извинение. Отдолу, като от дълбок кладенец, дойде ответен шепот, като стотици гърла, които говорят през пръст. Не, още, но ще бъдеш. Старият гробар се приближи като сянка, която няма крайник, а само намерение. Ти чу. Никой, който чуе, не остава горе. По раменете на младия гробар полази хлад. Косъмчетата на тила му се изправиха. Небето над тях беше плътно като камък. Нямаше изход нагоре. Нямаше въздух за бягство. Земята под краката му отново се размърда.
но този път не за да го вземе, а да го последва. Малки форми изплуваха като сенки изпод гробовете, не изцяло, само колкото да се видят контури, бедра, колене, пръчковидни ръце, движения скувани като на тела, които никога не са били направени да ходят отново. Очите им празни, но в тях светеше недовършен въпрос. Светът се сви. Въздухът замря. Те тръгнаха към него. Той не падна. Но коленете му се подгънаха сами. Не си наш, хиляди шепоти едновременно. Но ще те научим да станеш. Старецът задържа дъх. За миг лицето му трепна. Страх, уважение, може би завист. Един миг. После празно. Бягай докато можеш, изрече той тихо. Или остани и слушай. Младият гробар се изправи. Тялото му беше чуждо, тежко, но той се изправи. Светът около него не беше гробище вече. Беше отроба от мъгла и съдба. Очите в пръста го гледаха, не го пускаха, искаха го. Аз. Той задъхано пое въздух, който не стигна до дробовете. Не съм готов. Невидима ръка докосна глезена му. Нежно, уверено. Никой не е. Земята под него изхрущя. Времето спря. Земята изхрущя под него като счупено ребро на свят, който не можеше да понесе още един дъх. Младият гробар застина. Мъглата се сгъсти около глезените му, а в нея имаше нещо като пулс. Не негов, не човешки. Светът се наведе напред. Тежестта вече не беше върху раменете му, а вътре в тях. Тишина. После тихо движение под пръста. Но не към него. От него. Сянка се вдигна от краката му. Малка. Първо като отражение, после като силует, който се отделя от тялото си и прохожда за първи път. То не беше дете. И не беше мъртво. Беше болка, която беше чакала име. То стоеше, обърнато към него. Празно, гладко лице, без черти, но с очертание на дъх. Раменете му потрепваха като от плач, който никога не е плакан. Земята под него пулсираше. Не го дърпаше, а го копираше. Старият гробар отстъпи една крачка, за пръв път без увереност. Шепотът около тях секна, сякаш множеството гласове също наблюдаваха. Тъмната фигура, издигната от неговите собствени сенки, протегна ръка. Не да го вземе, а да се увери, че той е тук, че не е забравен, че не е изчезнал като всички други. С нас. Или над нас, прошепна старецът. В Разград няма трети път. Гробарят усети пръста под стъпалата си да се затопля. Не го поглъщаше. Той стоеше на границата. Не под земята, не над нея. Място за онези, които чуваха, но още дишаха. Фигурата пред него наклони глава. Не с жест на заплаха, а с жест на познанство. Тя му принадлежеше и той вече никога нямаше да бъде сам. Старият гробар се обърна да си тръгне. Не бързаше, не бягаше, защото знаеше. Който чуе земята, остава нейн. Мъглата се разтвори една идея, колкото да се види пътеката обратно към селото. Тесен, криволичещ, като нерв, който още трепери. Младият гробар направи стъпка напред. Сянката до него направи същата. Перфектно синхронно, без звук. Земята зад тях дишаше бавно, успокоена. Не ги взе, но ги запомни. Той не беше мъртъв. Не беше жив. Беше пазител на шепотите. От тъмнината детските гласове, вече не умоляващи, а просто наблюдаващи, прошепнаха. Чуваш ли ни? Той не отговори. Не беше нужно. Стъпи към селото. И сенките тръгнаха с него. Так край на историята.